От 13 до 16 юли в Южния парк в столицата ще се проведе поредното издание на кулинарно-музикалния фестивал Табиет. Какво са подготвили организаторите в това издание? Ще разберем след минутки. Преди това вижте и поканата за събитието. Големият кулинарно-музикален фестивал Табиет гостува в Южния парк София от 13 до 16 юли. Уникални кулинарни изкушения и музика за душата. За вас ще пеят четвъртък група Сигнал, петък Николина Чакърдъкова, събота Дарко Филипович, неделя Нико Скетикидис. Код свободен, София Южен парк, 13-16 юли, Табиет фест. Организаторите Веселка Стамбулиева и Янислав Енчев са мои гости. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Привет. Първо да започнем към идеята, защото всъщност ние отразихме първото издание на Табиет в парк Възраждане, но с теб не сме се виждали, за да разкажеш как въобще се роди идеята да правите такова нещо в различни краища на страната, защото не само в София ги правите. Идеята като цяло е чужда и това е такъв формат популярен в Европа. Това е от годините, които живя в Германия. Това е Фрайбург фест, Октоберфест. Те работят в тая насока, като фестивалите са целодневни. И идеята е хората да си прекарат времето на тях приятно в различни аспекти. Де-факто има няколко събития в самото събитие. Или фестивалната култура, която ние малко сме позагубили през последните години, там е в пълния си вид. Какво имам предвид? Не ходят само на концерт, или само в атракционни зони, или базари да разгледат, или само хапване. Правят всичко. Това е забавление за целия ден. Реално. Музика, танци и хапване. Така ли можем да опишем програмата? Най-основно да. Да. Вкусна храна, кулинарни изкушения, много студена бира и безплатни концерти за всички. Като каза концерти, кои са имената, на които сте заложили този път? Този път започваме с Сигнал, една емблематична рок-група, обичана от много поколения. Утре вечер ли сте? Утре вечер стартираме. Емблематична е за Южния парк, който е ориентиран рок, а те са уникални пичове. Да, в петък нашата фолклорна вечер Николина Чакърдъкова с целият Еврокопски ансамбъл ще бъде в Южния парк. Сръбската ни вечер е с Дарко Филипович, а в неделя обещаваме наистина едно открито бузуки парти и шоу с Нико Скетикидис, който наричат ангелския глас на Гърция, втория Василис Карас и една изгряваща млада гръцка звезда Милиадис. Чудесно. Ще има за всички фенове на балканската музика по нещо различно всяка вечер. Постарали сме се. Чисто организационно, как се свързвате с тези изпълнители? Лесно ли се навиват те? Отворени ли са към подобен тип изяви? В интерес на истината, тук Веси мога да кажа повече. Тя е така програмен директор и тя се занимава с цялото шоу. Това, което ще има допълнително в София е, имайте предвид, че всеки различен град, значи първо, че добиваме повече кораж, защото не сте страшно много фен на този формат и така вървим нагоре и напред. Взимаме си поуки от някои от грешките, като цяло подобряваме постоянно, всеки изминал подобряваме по нещо. За София ще направим най-тежката програма, искаме нашите граждани да усетят пълния заряд, като каква ще е разликата. Естествено, още и повече популярни звезди, обедни концерти. Което е много хубаво. Предполагам събота и неделя или още... През четвъртък, петък, събота и неделя ще имаме обедни концерти. Отпускарах си месеци, хората са по-свободни, искам да се прекара добре времето, искам да им запълним деня с нещо приятно. Ще има доста ЗЛТС фактор, доколкото знам, не съм така запознат на дълбоко с програмата, да. Обедни концерти. След обедни и вечерни концерти. Де факто ще има по три концерта. Целодневна програма. Да. Абсолютно. Хората се събуждат, пият едно кафе, след което вие набира. Да, и кафето могат да пият при нас. И кафе имате, да. Значи с събуждането директно. Между другото, една скоба, така от чисто професионален интерес и като човек съм чувал за фестивал в Гуча. Това е Централна Сърбия и един от най-големите фестивали в Европа. Говорим за 480 000 човека за 5 дни. Еха. Който така има сценарий, има дни, които се работи, но става, в един момент става денонощен.
Абсолютно денонощно. Открива го Цеца и започва така 5 дни денонощно. Германци, шведи, много ми интересно как ме беше интересно как е минава претича целия им ден. Закусват примерно с чеверме. С чеверме се закусва сутринта, нещо подобно на баничка, чеверме, така свинско чеверме, бира. Това е примерно в 7 сутринта. И така започва деня бодро, весело. Ние българите като че ли не сме чак толкова така фестивално в този вид насочени. Всъщност вие ще кажете предишните издания. Имате право, не знам през годините дали, че живота става малко по-различен, малко по-тежък и хората са огрижени. Така, оставиха малко настрани тези неща. Това не е някаква екстра. Фестивал е безплатен за хората, всеки може да седне където пожелае, да прави каквото пожелае. Трябва да ви кажа, че може би се затвориха малко в себе си, но европейската практика е следната. Когато работиш много, трябва да имаш шанс да си почиваш. Mm-hmm. Имайте предвид, че в малките населени места ни посрещат като нова година, направо буквално. Влизаме в градовете с тежките звезди, с цялото шоу. Терените са доста големи, наистина така изглежда грандиозно и е грандиозно. Нямат много шансове за почивка, няма театри работещи, няма кина, няма шоу, няма концерти и така нататък. Малко в понеделник са поизостанали нещата. Хората имат нужда. Хората се трудят упорито, имат нужда накрая някъде да седнат, просто да се отпуснат и да си прекарат добре. Имаме, разбира се, имаме зони за децата, които са изключително важни. Така, правим едно хубаво шоу и за тях, и за родителите, които имат малко нужда да се откъснат децата, да бъдат поети, аниматори и така нататък, в детски зони. Атракционни зони има за малки и за големи, доста сериозни. Но естествено, така, основният аргумент да дойдат при нас е уникалната храна. Кажи, знам, че има интернационална кухня, има всъщност, не само балканска кухня, скара. По принцип, много е трудно да събереме автентични кухни от цял свят. Това не беше целта. Така, вървим по-нагоре и по-нагоре. Тук е момента да поздравя и колегите, които имате пари, че това е наистина много сложна работа. За да присъстват те в София, това са огромните спорти, страшно много персонал, съоръжения сериозни, огромна работа, за да се постигне и качество на ресторантьорско качество на полеви условия. Това е супер трудно. Тук е момента да поздравя всички колеги. Това са Жели Радко, Троян, които правят ини уникални неща с подправки, уникални меса, чудеса от меса. Най-добрият сръбски ресторан в България. Както казват, най-добрият от София до Белград. Кафана Стефанович. Ще присъстват с невероятните им неща. Плескавици, вешалици, всичко вешалици и така нататък. Мементо. Уникални ребра. Колегите ни от Мементо. Колегите ни от Трапези, гръцки ресторан, ще направят уникални гръцки специалитети. Ще пробват и някакви уникални неща, наистина, които трябва да се пътува до Гърция, за да ги пробваме. Ще ги имаме вече в центъра на София, ще ги имаме. Оттам нататък да не пропуснем. Някой Димитров, чевермета, видинските ни приятели, които са царете на чеверметата. И една от най-големите кетери компании, господин Лазаров, с друг тип чевермета и с по-традиционна българска кухня ще влязат. Така че могат да опитат всякакви неща. Има 4 дни. По две на ден, долу. Не случайно казахме от 10 да са при нас. От 10 започваме. Добре. За да могат да опитат наистина всяко едно нещо е, както каза Яни, уникално вкусно. Майстори са, смисъл. Това е работата, това е живота. Старат се много. И това не е фастфуд, това не е нещо, което нали, минаваш от нека. Просто старат много, ще разберат като дойдат на терен. Понеже виждаме кадри от предишно издание на фестивала, ще има ли народни танци? Ще може ли всеки да се включва в хора или по-скоро само да им се наслаждава? Не, разбира се, както и предния път. За всички гости на София и тези, които ще бъдат в Южния парк, предлагаме абсолютно безплатно уъркшоп по балкански танци. Тоест и невежите като мен могат да дойдат и да се научат да танцуват хоро най-накрая. Абсолютно. Какъв тип танци ще видим? Какъв тип народни танци? Като започнем от най-обичаните и харесваните български народни танци, включим каракачански, завием малко към сръбското коло и пак завършим с най-емблематичните Лено Моме, Дайчово хоро. Абе... Това родопска ли са? Не. Аз се чудя, между другото, ти си популярна народна певица. В момента те виждаме в качеството на организатор на тези фестивали. Как така сърце ти дава да не се качиш на сцена и ти? Как устояваш? Защото знам, че народната музика ти е много на сърце. Истината е, че при
всички изпълнители от фолклора, които се качват, припявам. Отзад. зад сцената. Да, зад сцената от бекстейджа и така, наистина, аз обичам музиката, тя е в душата ми и се радвам искрено. Между другото, да не забравим да споменем новия дует с Кеба. Кеба, Драган Койч Кеба, е най-големия фен, жив фен на Веселка Стамбулиева. Покания, когато присъства в някои от градовете, кани на сцена задължително, имат си едно любимо парче. И неговите амбиции са да, ако Веси реши, да направите едно общо парче. Много хубаво звучи. Много хубаво звучи. И абсолютно реализируемо. Ами да, той е малко, той е така дълбоко в балканската музика. Примерно, кани на Украина е повече към попа, той е в балканската музика, което има много допирни точки с българския фолклор. И мисля, че се получи много хубаво нещо. Стига да има време да се направи, да се реализира. Но ще стане. След София, други градове планирате ли вече или още е рано? За момента имаме график, но ще го запазим в тайна. Има график, в момента излизаме в почивка след София, в най-топлите дни. Да не тормозим толкова хората, да стоят навък на 40 градуса. Ще направим 30-35 дни, целият екип ще излезем в почивка. И така очаквайте в най-скоро време да обявим другите локации, другите градове. Като така ще търсим най-популярните места. Имаме страшно много покани от цялата страна. Имаме покани от чужбина. С едното око си мечтаем, с едното око гледаме малко навън. Мечтаем се за някакви неща, да не мога да ги реализираме. Това, което правим просто е наистина много трудно. Формата е много тежък, става просто страшно много хора, много съоръжения, огромни документации и така нататък. Наистина е тежък формат и ние сме така изморени. Добре, и за финал още веднъж да поканим всички наши зрители от утре до неделя, нали така? Точно така, включително. От 13 до 16 юли в Южен парк от 10 до 10. Заповядайте. Голямата поляна. То ще се чува. Да. Всички ще разберат къде е фестивал. Обещаваме да е наистина голям купон. Много ви благодаря. Успех и на този фестивал, и на бъдещите, които подготвяте.